Здравейте, аз съм Рафи и вие гледате Фотостори. Това е, сега ще ви кажа на колко съм тук. Тук съм на 4 или на 5 години. Това е в старата ни къща. Най-вероятно в краката ми има някаква книга, предполагам, защото винаги така успяваха да ме хванат нашите за снимка. Плюс това и нашите са фотографии и затова имам и сравнително, и даже някои снимки са уникални, защото и баща ми и майка ми са занимавали с фотография. Много, много голяма част от снимките ми са така доста интересни, но на някой от тях забелязвам, че сега тук приема усмивката ми е истинска, докато има по-нататък, когато с брат ми са ни карали да ни снимат в снега и в студа, сме с дежурни усмивки. И да, но тук това са едни от хубавите времена, в които пеех много фалшиво. Пеех много фалшиво като дете и нашите даже така на моменти казаха, да, много хубаво пееш, е супер. Но беше ужасно. Нали, даден момент, когато мина мутацията на гласа ми, се поотвори гласа, доста по-добре стана, но преди това беше много тежко положение. И както се вижда на снимката, бях много усмихнато дете и много палав, много подпалав, имам предвид по всякакви отношения палав. И какички като имаше, бях палав, и с игрите бях палав, и навсякъде бях много палав. Палаво съзнание, да. Много се биехме с брат ми, най-вече. Това беше така изразяването на любовта ни, нали? С бой. Един път дори му вкарах една ютия в главата, което беше финала на всичко, което може да се случи. Така просто ме беше. Тогава играехме, нали, на какво играехме. И така се случи, че намерих една ютия, която ми се стори като нещо интересно, което някой би изкарал долу под ринга. И тапнах с ютията. Да, бях наказан след това. Бях много наказван като дете. Правих постоянно бели, не слушах. И най-интересното е, че наказанията ми се изпълняваха до край. Много от приятелите ми наказват ги за една седмица и след това, третия ден, четвъртия ден, нашите ми опростиха наказанието. Нямаше такива неща при стария Бохусян, който, като каже, наказвам си един месец или три месеца съм имал наказание, да не излизам от нас. Три месеца, училище вкъщи, училище вкъщи. Точка. Никога не съм се осмелявал да пренебрегна бащинското наказание, защото знаех, че след това идват едни ритници и шамари, които по-скоро няма смисъл да си ги причинявам. Оф, фак. Сега как да го обясня това нещо? Трябва да тръгна отдалеч, за да го обясня какво се случва реално на тази снимка. Както виждате, младият пълничък Рафи Бохусян, който тук е като едно кифтенце лекичко, е с туба вода, която е поел да залива някой, защото, както се вижда, преди това е бил залян от някой с вода. Това е празника Вартавар, който е арменски празник, празника на водата и розата. Това е един много интересен празник, на който всяка година, когато бяхме по-малки, се събирахме с семействата си и отивахме някъде на поляна, близо до Бургас или всички останали арменци, които са из България, близки градове до тях, където има парк и така. Ние събирахме на Божура много често и това е точно там. Като събираме си пикник от сутринта, започваме, хапваме първо нещо, играем си и започват в един момент игрите. Тези игри включват заливане с вода по всякакъв начин. Имаше така игра бейсбол с водни такива балони, които трябва да удариш целия стаж в вода, но това беше някакво огромно удоволствие и до ден днешен супер много се радвам. Рядко ми остава време да ходя на празника Вартавар, обаче когато мога се включвам. Трябва да има по-често такива празници, защото това е голяма радост за децата. Интересното е, че е езически празник, който останал и е преминал в християнските празници. Нали, водата и розата са основните символи. Сега точно малко не искам да навлизам в подробности, защото ще кажа глупости най-вероятно, но е изключително щастие. Тук сме с старшия аз, брат ми и старшия сме тук. Това е баща ми, Ахаси Бохусян, и брат ми Вахан Бохусян. Това е така една от малкото снимки с баща ми от детството, защото той повечето пъти е зад апарата и снима.
Имаше той един много готин такъв Никон от старите с лента. Майка ми беше с една Минолта, която след това аз приватизирах. И сега снимам. Реално от тях взех любовта към снимането и до ден днешен снимам на лента много често. Баща ми беше човек, който ме научи на основите в фотографията, въобще величините в фотографията, как се работи с фотоапарат, защото там всичко е ръчно. Обаче виждам нещо интересно има на тази снимка и това е тениската на баща ми, на която пише Радио Южен бряг. Това е едно от първите радиа бургаски, като той е един от основателите на това радио, което вече не съществува. Той е фотограф, един от създателите на първия киноклуб в Бургас, първия кореспондент на БНТ за Бургас, занимава се с радио, бил е по корабите, капитан на кораби, помощник капитан на кораби, след това се е занимавал, какво ли не се е занимавал този човек, а включително и е първия барабанист на група Тоника, когато е бил на 18 години, са били млади момчета, момичета, дори още не е съществувала Ева в група Тоника, бил е Стефан Диомов, Тоника е бил оркестър към строителни войски, Гого е бил единия вокалист, имал е много други вокалисти, листи и така е била една много интересна формация, но след това той влиза в казармата и там приключва всичко. Та, Радио Южен бряг, трябва да разказвам, че това е едно от първите радиа, което тогава са създали и което много ме е яд, че вече не съществува, защото там имаше така това... Хубаво е да има местни радиа повече и те да се запазват. За съжаление, не знам защо не се разви това радио, но е хубаво да има местни радиа, където да има хора на местно ниво, които да разказват историите на съгражданите си, да разговарят с съгражданите. Аз не спирах да се обаждам на Радио Южен бряг. Имаше тогава така, как му казаха, request. Тогава нямах представа какво е това request. Нали, имаше request по Радио Южен бряг. И така, викам, добре, ще си поръчам песен. Ало, здравейте, може ли на Tune Unlimited да поръчам, нали, едно парче. И така, тогава, да, слушах много шантави неща. Имах касетки, някои от тях ме е срам в момента, че съм ги имал. Но въпреки това, всеки мисля, че е имал на моята възраст касетка на Рики Мартин. Но пък хубавото е, че имах и хубави касетки. Примерно имах Рей Чарлз, имах Стиви Уондър, имах Джеймс Браун, имах някакви от основателите на стиловете, на жанровете, в които в момента така най-много съм се инспирирал и най-много се развивам. Определено баща ми е свързан човека с музиката, там е човек, който най-много ми е дал. Да, брат ми снима по-добре от мен, но в музиката някакси нещо там се размили нещата. Преди години си спомням, хорехме да коледуваме от арменското така съботно. Имахме арменско съботно училище, в което учихме арменски как да четем и пишем, защото е доста трудно, повярвайте ми. Аз от малък говоря арменски. Даже на тази възраст, която съм там на снимката, съм говорил само на арменски. Защото вкъщи се говореше на арменски, така научих арменски и даже съм говорил тогава повече английски, отколкото български. И след това малко като пораснах 4-5, примерно като станах, 5 да кажем, тук съм примерно на 3-4, започнах да говоря повече на български, защото вече започнах да излизам и да си говоря и с децата повече навънка. Коледувахме веднъж с брат ми, аз малко минавам от история в история, и той пее, всички пеем. В един момент диригента спря и каза, може ли да запеете всички без брат ми. И запяваме. Чудесно звучи. Сега, може пак с брат ми. Пак запява. Ми, нещо не звучи. Може само брат ми да запее. Запява брат ми, ами звучи правилно. Пее го правилно. Обаче нашия го пее в друга тоналност. И толкова не чува в коя тоналност се пее, че той го пее абсолютно вярно в друга тоналност, докато другите пеят в абсолютно различна тоналност. Аз това и да искам не мога да го направя, но той го прави някакси. Неговата музикалност е така, която в бъдещето ще бъде преоткривана най-вероятно. 19-ти ми рожден ден. Тук това сме на снимката с майка ми, баща ми и това е Ваню Вълчев. Чичо Ваню, както му казваме с брат ми. Чичо Ваню за нас е Чичо Ваню, който е най-добрият приятел на баща ми, с който са
създали Радио Южен бряг, били са къде ли не заедно, от много години са заедно. Но всъщност Чичо Ваню за мен е Ваню Вълчев, човек, който е написал едни от най-големите български текстове на песни, включително Телефон на любов, включително Огън от любов. Много са песните, всъщност, които той е написал. Заедно, голяма част от тях, заедно с Тончо Русев. И е баща на небезизвестния Ивайло Вълчев. Сценарист на Слави, написал едни от най-хубавите текстове на песни на Слави и на Куку Бенд. Това е, той е така част от семейство и не случайно е на снимката заедно с нашите, защото много го обичам. Семейството е най-важното нещо, защото първо, че така сме, израснал съм в среда, в която семейството е било дар, който тогава не съм оценявал, защото наистина имах изключително семейство и съм израснал в среда, която не е имало къвги, разправи, не е имало никога нищо, не се делеше на мое, твое. Това беше едно от първите неща, които, нали, баща ми ни учеше с брат ми. Няма твое, няма мое. Просто всичко, което се имаме, то е наше, то е общо. Защото когато пораснем, деленето не е полезно за никой, но когато сме заедно, няма по-голяма сила от това. Семейството като цяло при арменците е ценност, много важна, защото това е бил начинът да се спасим и да оцелеем. Особено след 1920 и 1915-21, когато се е случил геноцида, арменския геноцид. Това са едни много тежки времена. Това е времето, в което и моя прадядо, който е бил федеин в турската армия, потегля към България да спаси семейството си, защото тогава е видял какво става, като част от турската армия. Той е бил един от хората, които са били задължавани да убиват арменци. И той не само, че не е убивал арменци, ами е успявал така да излъже тогава османците, че е прекарвал други семейства и казвал, че ги води на заколение, а не, че ги води всъщност да ги спаси. И така ги е превел всички, които са избягали от геноцида, които са оцелели, защото много хора не са оцелели, над 1,5 милиона, близо 2 милиона не са оцелели, са намерили дома си някъде другаде. Ние намерихме, нашето семейство е намерило дома си в България. Тогава България отваря вратите си и до ден днешен съм изключително благодарен за това, че наистина съм роден и нашите са родени тук, защото родени сме на едно уникално място. Уникално място, което ни дава и до ден днешен продължава да ни дава възможност да се развиваме. И реално аз съм българин. Кръвта ми е арменска и винаги ще бъда арменец, но аз съм роден в България и съм българин. Тоест, това е нещо, което винаги има. Те питат, ма ти арменец ли си, българин ли си? Ами аз съм и двете. Не мога да кажа нито, че съм само арменец, нито, че съм само българин. И съм щастлив от този факт, защото много малко хора имат удоволствието и щастието да се нарекат част от два изключителни народа, които са показали във времето своята сила и издържливост. Сега, много е важно защо аз говоря арменски. Това е причината, защото първо, ние живеехме в къщи и с баба ми и дядо ми, които са преки потомци на арменци, които са говорили само арменски. Те дори в началото не са говорили български, когато са дошли тук в България. Тоест, в семейството ми се говореше много на арменски, до ден днешен се говори. Баба ми от Пловдив, баба Мадлен, дори по телефона, когато се чувахме, ме караше да говоря на арменски. Защото, нали, да упражнявам, трябва да поддържам форма. Сега, факт е, че с времето малко позабравих някои думи, по-трудно се изразявам, но въпреки това разбирам арменски, говоря арменски и така. What the fuck, откъде ги варите тези работи? Сега, и на двете снимки съм аз. Защото и на двете снимки не си личи. Така, това е, както виждате сега, това е ляво на вас, как ви изглежда? Да, лявата снимка всъщност. И вие ще я виждате от ляво. Тая с синия фон. Това е Ден на таланта в Бургас 2009. Тоест, тук съм 9-ти клас. А дясната снимка съм 8-ми клас заек. На тази снимка, както виждате, естествено съм по-несрамежлив в 8-ми клас като заек, защото съм излязъл на токчета за пръв път в живота си, мини жуп, с
с едни черпогашници, които, да, не знам, малко са се набрали. И аз съм на сцената на операта, т.е. 800 човека има пред мен, които гледат аз как пея I Want to Break Free на Queen. Това беше първото ми голямо появяване на сцена и естествено трябваше да бъде паметно. И мисля, че това показва колко е било паметно, наистина беше паметно. Реших го в движение. Питаха ме, не, аз как да стане шоу, исках да е нещо наистина интересно. Да, тук вече пеех, но никога не бях ходил на уроци по пеене, т.е. аз си пеех от само себе си. Толкова обичах тази песен, че си казах как няма да изпея в 8-ми клас, заек. А докато на другата снимка, това е следващата година, в която вече косата ми е по-скоро тук приличам на Анжела Дейвис. За тези, които не знаят коя е Анжела Дейвис, напишете в Google Анжела Дейвис и сравнете с тази снимка. Да, малко и на Боби Фарел от Бони М също мязам. Тук даже не знам дали не пея Бони М или нещо такова. Да, някакво диско парче пея, защото ми изглеждам по този начин. Само не се вижда, че имам надолу, на тази снимка не се вижда, надолу съм с червен Чарлстон панталон, който разиграваме диско епоха. Въобще беше такова, нямаше момента, в който аз да съм кул. Напротив, тук разиграваме персонажи, тук разиграваме образи. Шием Чарлстон панталон, правиме диско танци. Въобще имаше диско топка даже отгоре. Беше много яко. Имам так, виждате, имам и танцорки около себе си. И така, това бяха първите ми изяви на сцена, големи, така по-големи, защото тук говорим за наистина за публика, 800 човека, което за осмокласник, нали, сега доста хора са. И да, оттам тръгна всичко, след това станах организатор на тези дни на таланта. Започнах да се развивам и в посока организиране на събития, на концерти, поставяне на сцена. Доста интересен период беше за мен Търговска гимназия. Един от най-важните за мен моменти в изграждането ми като артист, колкото и да звучи странно, защото Търговска гимназия ми даде възможността да срещна много яки хора и да развивам, въпреки тези тежки дисциплини, които учихме, въпреки това да мога да развивам и талантите си. На тази снимка... Оле, майко, да. Тука, ако трябва да съм честен, почти не върша нищо, защото на тази снимка имаше за озвучаване няколко гласа, вокални микрофони, без пеене. И тук просто съм застанал за евентуално нещо, ако стане микрофоника, да убера нещо, някоя частота и така нататък. Но тази снимка по-скоро ще ме върне в първата ми работа, която беше когато бях на 16, когато ме поканиха да работя в Протехника Бургас, което е част от Динакорд Бургас, една от най-големите рентал компании в България за правене на концерти, събития, правене на сцени, звук, светлина, всичко. Как ме поканиха? Това е много интересно. Поканиха ме по съседска линия, защото аз вкъщи сирих на кофи, какви ли не ударни неща, които аз самия измислях, че са ударни, защото перкусия е всяко нещо, от което можеш да изкараш звук. И имайте предвид, че това беше нещо ужасно за слушане понякога, но понякога се получаваха много яки неща. Един от съседите ми беше собственик на компанията, който един ден ми каза: Рафи, много ми шумиш, мисля, че трябва да те взема на работа, защото малко идва в повече. И така ме каза: утре ала, чакам те в Летния театър, ще ти кажа там какво ще правиш. Към окей. Аз го знаех кой е. Нали, много добре знам кои са и те, знам екипа им кои са, защото съм бил на концерти и съм ги виждал. Отивам и ме кара при пулта на тон режисьора и казва: Рафи, това е Дидо. Дидо е нашия озвучител. Какво ти каже той, това ще правиш. И аз казах: добре. Дидо ме изгледа. Сега ще ти покажа как се навива кабел. И започнах първи урок. Как се навива кабел. След това втората задача беше: магазина за кафе е там, отиваш, кафенца, така, за теб кафе, за теб такова, за теб такова. Започнах лека по лека да питам: а това какво е? А това какво е? Ами това как се прави? И така, в рамките на може би 2 месеца, решиха, че могат да ми поверят да хвана следач.
Дадж, за тези, които не знаят, е онзи фенер, онази лампа, която прожектор, който свети артиста и го следи. Така се движи и това се управлява от човек. Аз бях този човек. Това ми беше първото така малко по-сериозно занимание в фирмата. Оттам нататък започнах да се сближавам много с екипа, защото видяха, че давам всичко от себе си и го правя с огромно желание. Прилитах летния театър, те има и така стълби, за да стигнеш горе до там, където е пулта. Това разстояние се минаваше, километрично беше разстоянието на ден. И се срещах с изключително много артисти, с които днес съм колега. Много изпълнители, които видях как работят, как се държат с екипа, как се държат с техния собствен екип, как разполагат със сцената, някои от тях я владеят, някои от тях не я владеят. И така научих много неща в работата си. Научих много неща и технически, защото аз в края, може би аз работих там 2 години и половина, 3. Научих почти всичко свързано с създаването на от изграждането на сцена до осъществяването на събитието, чисто технически. Накрая наистина имах познание върху всичко и когато вече започнах да работя като артист, много повече осъзнавах какво прави екипа за мен. А това е много важно за всеки един артист. Да осъзнае, че когато се качи на сцена и когато запее, да, той може да пее божествено. Обаче когато застане в една зала с 2000 човека, примерно, и има осветление, има саунд, има всичко, което е изградено, самата сцена, по която стъпва. Трябва да отдаде нужното внимание и уважение към тези хора и да не се държи с тях като с някакви работници. Всеки артист трябва да уважава екипа си, защото ако не го уважава, в един момент ще загуби и екипа си, и публиката си, и просто вече няма да бъде артист и ще си пее в караокето и в къщи. Така че, да, това е едни от най-важните ми уроци и най-интересното е, че Дидо, този човек, който тогава ми беше учителя, в момента е моя саунд инженер, моя тон режисьор, с който сме навсякъде по събития и в момента той работи с мен и това е, той е част от екипа ми, с който никога не мога да се разделя, защото когато човек има талант, защото и в тази работа има таланти, талантите трябва да се държат и да се работи с тях и да се развиваш заедно с тях, защото колкото повече талантливи хора се съберат на едно място, толкова по-добра продукция се получава и по-резултата на края наистина е много добър, особено когато всички работят, защото ако има много мързеливи талантливи хора, резултатът е покъртителен. Да, това е X-фактор. Това е място, където се появих за пръв път за широката публика, аудитория. Това е първото и голямо нещо, което се сблъсках въобще с професионалната сцена, като артист, а вече не като част от бекстейджа. X-Factor ми даде страшно много. Научих изключително много. Срещнах се с невероятни професионалисти, които ми помагаха не само в това да си направя образа. Те им помагаха в сценичното присъствие, вокалната работа. Всеки ден имахме уроци по пеене с Арис Боварян, от време на време и Сетиен Леви. Имахме танци с Милен Данков, имахме тренировки физически. На сцена съм работил с кой ли не. Наско Генов тогава беше режисьор. Дело беше водещ на това предаване. Запознах се с невероятни артисти, голяма част от тях. Между другото, от този формат излязоха супер много артисти. Михаела Филева беше в първия сезон. Прея беше в първия сезон, въпреки че не стигна до финалите. Ангел Моисей, които имаха така доста яки неща бяха направили и много яки песни имаха. Да, хубави. Това са едни от най-хубавите моменти, защото тук в рамките на близо 6 месеца от един човек с познати хора, които го познават примерно 200 човека, станах човек, който вече го познаваше цяла България, защото ние бяхме в ефир и това беше наистина най-гледаното предаване в ефира. Това е първия сезон на X-Factor и беше много странно, защото аз тогава бях на 18 години. Никога не бях излизал от Бургас да живея другаде, защото още не беше дошъл този момент. Аз още бях 12-ти клас и ми се случиха нещата доста по-бързо, отколкото очаквах. Но съм много благодарен на всички тези хора. Не мога дори да ги изредя поименно, защото те са супер много и всеки от тях ми е дал по нещо, което ми е помогнало да стигна до тук и въобще да продължа да се развивам. Първо ще разкажа нещо за сърцето на ръката, защото го виждам там. Имам един приятел, който се казва Самуел Ванесян. Той тогава ми даде идея, вика, бе, трябва да покажеш по някакъв начин любовта си към публиката, защото ти направо обожаваш и ти излизаш за тая публика на сцената.
И вика, има едни такива сърчица, много яки светещи. И ако си го скриеш в ръката и излезеш и го изкараш това сърчице, викам, да, ама нямам как да го скрия такова. Викам, най-много да си го нарисувам на ръката. И тогава ми хрумна идеята да си го нарисувам на ръката и да изляза и да го направя това. И то някакси ми стана някаква така запазена марка за това. И на финала, също го, това ако не се лъжа, е точно финала. Да, това е финала. На финала бяхме аз и Богомил Бонев. Много се притеснявах. Това е един от момента, в които най-много съм се притеснявал, защото щях да пея песента, която ми беше елиминационната песен This is a Man's World на Джеймс Браун. Пазих я за елиминации, защото всеки трябва да има подготвена песен за елиминации, но никога не отидох на елиминация и реших, че трябва да изпея на финала. И чакам си реда за тази песен. Излиза Богомил. Веднага след това съм аз. Един мой приятел, който се казва Ален Попович, ме извика в бекстейджа и ми каза, сядай тук, искам ти дам да прочетеш нещо. Към какво ще чета, бе, човек? Към ти държиш, аз треперя в момента. Искам малко да се съсредоточа. Към сядаш тук в момента и почваш да четеш. И ми даря телефона си. Чета. Прочетох го. Излязох на сцената. Пях както никога не съм пял. Слязох от сцената. След това отново ни изкараха и обявиха победителя, който съм аз. Какво прочетох? Е много интересно. Даде ми да прочета статия. Статия, която се казва На върха на пръстите. Това е историята за един човек, който никога през живота си не е имал късмет. Винаги е бил потърпевш от всичко, което му се е случвало. Винаги е бил каръка в компанията. От дете му са му случвали най-гадните неща. Но той е бил борбен до край. Никога не се е предавал. Един от най-вдъхновяващите разкази, които някога съм чел. Разказ, написан от Иво Иванов. Това е един човек, който не познавах, не знаех кой, никога не бях чувал това име Иво Иванов. След това разказах някъде за тази случка и Камен Алипиев Кедъра ми каза, Иво Иванов е мой съученик, приятел от години, много години, той живее в Канада. Какво ще мога да свържа с него? И ми написа неговия фейсбук. Аз му писах. Благодаря ти за това, което си написал. То ми даде сили в един от най-тежките и важни моменти в живота ми, именно дъха, и ми помогна да спечеля предаването. Той ми върна, запознахме се, говорихме си, бяхме на една среща, на която си говорихме близо 8 часа. И малко по-късно той ми каза, Рафи, попитахме дали искам да издам книга с моите разкази и много искам да първото съобщение, което ми написа, да го вкарам отзад в книгата. И така написа книгата Кривата на щастието, където отзад написа точно тази история. Кратко, че в много важен за мен момент този разказ е бил за мен така спасяващ. Чичо Саймън. Това е легенда в шоу-бизнеса. Това е първото ми пътуване след X-Factor навън, където отивахме да записваме първата ми песен 4-3-2-1 с невероятния Трой Милър. Това е един изключителен човек, барабанист, е бил на Amy Winehouse, в момента работи с изключителни изпълнители, с Rag & Bone Man и с него работихме. Докато бяхме в студиото, се обадиха, че има как да се видим с Саймън Кауъл и се срещнахме тогава с Саймън Кауъл, който беше така набързо брифиран явно за мене, защото беше подготвен. И се видяхме, разменихме се някакво така приказки, поговорихме си за кратко, естествено. Това е човек, който времето му е кът, все пак движи така доста сериозна компания, Сайко. И ми каза само няколко неща. Каза, разбрах, че не си тръгнал от професионален изпълнител, ти си тръгнал от нулата. И каза, аз също съм минал по този път. И каза, само не забрави откъде си тръгнал. Това беше едното нещо, което каза. И другото е, прави нещата с удоволствие и след това те ще се възвърнат. Готина среща беше. Да, тук снимаме вече клипа, обикаляхме цял Лондон, даже едната вечер се загубихме. Тогава пуснах във Фейсбук за всички българи, които са в Лондон, който иска да се включи в клипа. Изключително много хора дойдоха, наистина. И така направихме едно доста весело клипче. Абе, беше готин експириенс, наистина. Тогава се запознах с доста хора, с които и до ден днешен поддържам връзка, които живеят в Англия. Да, това е като две капки вода.
Сезон 1, сезона, в който никой нищо не знаеше какво ще се случва, какво правим, къде сме. И това е първият двоен образ в Ever в предаването. Никога до този момент в България не беше правен двоен образ. И то не само, че беше двоен образ, ами беше и двоен образ на живо. Защото много по-късно вече в другите сезони, когато се правеше примерно с холограма, този, който на холограма, се записва предния ден примерно. Докато тук аз се въртях, едната ми страна, както виждате, Тина Търнър, колкото и да не изглежда много в момента така, другата ми страна е Ерос Рамацоти. Трябваше да правя и двата образа на живо с помощта на едно огледало. Това беше един от най-интересните образи, с които се изправих. И смятам, се справих, но спечелих формата. Това, да. Капките ми дадаха адски много. Много повече отприщиха в мен актьорския талант, защото тук работата актьорската е 80%. 20% е пеенето при мен, при актьорите обратното. Просто когато не си актьор, трябва да дадеш повече от това, което не можеш толкова добре. Положих максимални усилия да направя наистина един много, много, много як сезон, тъй като никой не знаеше какво е. Забавлението беше на макс. Колата, която спечелих в Като две капки вода, си я карам. От първи сезон, да. Значи имайте предвид, при мен нещата стоят така. Телефона ми е счупен, а екрана му има на 2-3 места дупка. Значи аз не ценя толкова вещите, които използвам. За мен те са способ да стигна някои вещи. Сега ще стигнем и до въпроса, кои са те вещи. Телефон, кола. За мен това са неща. Колата за мен е средството, което ме кара от точка А до точка Б. Нищо повече. Никога не съм бил фен на скъпите коли, на луксозните, на те с ръчките да дигат, да има много конски сили, брутален двигател, да шуми, да бучи, да се кефя, да е така. Не, никога не съм бил този човек. За мен колата винаги е била просто да стигна от някъде до някъде и да е удобна, най-важното, просто да е удобна. Така и затова и до ден днешен продължавам да я карам тази кола, тъй като средствата си, които бих инвестирал в кола, ги инвестирам в техника, било то фото, кино или озвучителна. Това са нещата, които са ми интересни. Това е нещо, което ми е интересно, нещо, в което влагам парите си и наистина това ми доставя огромен кеф. 4D. Део, Лео, Рафи и играта, който така... Тук сме младежи, както виждате всичките. Беше първият ни общ проект. Случи се в студиото на Бата Пешо, който пусна едно демо, китарно демо. Не беше демо на песен, китарно демо, записано от Руди, който е нахвърлял някаква мелодика. И оттам Део почна да пише текст. Той отвори темата, между другото. Почна да пише текст, сформира някакъв текст, че и някакси не знам защо и как стана. Точно в този момент бяхме и четиримата заедно. Наистина нямам спомен как точно четиримата сме се сформирали. И това беше много странно. Някакви съдба е. Съдба е. Не е случайно, съдба е. С Део ясно, бяхме вече станали с Лео приятели. В този момент Лео имаше дуети с играта. Тоест, те бяха малко навързани нещата, просто събрахме при Бате Пешо и четиримата. Записахме някакво демо, което след това вече ни хареса. Аз свърших капките, хванахме режисьора на капките Кико, хванахме Бебо Халаджан и заснехме клипа на първата ни песен, която се казва 4D. И тя пазе, че стана някакъв хит, който ние не очаквахме, че ще стане, защото ние на майтап го направихме това нещо. Попяхме си с тях. Това е снимка от годишните музикални награди на БГ Радио и това са първите награди, които водих. Тогава церемонията беше в Благоевград, на площада. БГ Радио ме поканиха. Първоначално се замислих, обмислих и се съгласих. Беше за мен малко така ново нещо, защото никога не бях водил такава церемония. И то пред толкова много хора и всичките ми колеги да бъдат там и да го гледат това нещо. И реших, че ако ще се впусна, трябва да го направя по мой начин. И събрах екип, който да пише сценария. Защото тогава сценариите се пишеха вътрешно или всеки водещ си събираше хора. И аз събрах мой екип, с който написахме сценарий, по какъвто аз бих водил. Написахме доста интересни неща, доста смешни неща, на моменти и доста обидни неща. Някои хора даже доста ми се обидиха тогава. Някои до ден днешен не ми говорят, други си проговорихме. Интересното е, че на входа имаше охрана. Те има много входове за бекстейджа и имаше охрана, която... Абе, аз излизам и съм си забравил баджа.
и се връщам. Аз съм навсякъде, ето тази снимка е навсякъде, буквално навсякъде. И аз трябва да влизам и към, извинявам се, забравих си баджа вътре, аз съм най-водещия на наградите. Тъй като да, всичките сте водещи тук. И към, не бе, не, аз наистина съм водещия. Айде стига, молица, като си вземеш билетче, такова от другата страна, такова. И към, вижте сега. Аз трябва да отида в момент на репетиция, чакат ме, нямам, телефона ми не е в мен, аз не бях взел и телефона дори да се обадя. Телефона ми не е в мен и няма някой да мине такъв да ме види. Викам, ей там са, ако искате, извикайте ги. Абе, вика, сега тук искаш да ме изментиш, нали, да влезеш докато ме няма. И аз викам, добре, и почвам да мисля. И виждам отзад е билборд, на който съм аз. Викам, вижте е там билборда, вижте там билборда. И той гледа. Вика, е какво? Викам, това съм аз. Е, какво като си ти? Викам, аз съм водещия на наградите. Няма. Този човек беше непоклатим. Докато не дойде вече някой от организаторите и казаха, не, той наистина. Значи, аз съм на билборда, не мога да вляза с баджа ми. Може да е някой друг. Не, не, не може. И така, беше много смешно. Седях там поне 20 минути, се разправях. И после водих колко? 4, 5 години. 5 години някъде борех наградите. Това да си певец и водещ на сцена са две коренно различни неща. А и в двете се изисква артистизъм и професионализъм, но са много различни нещата. Когато си водещ, трябва, освен това, което си подготвил, трябва да можеш да реагираш на момента. Защото има много неща, които се случват в движение, не са подготвени, не са репетирани и трябва човек да може да отреагира. А воденето е една друга моя страст, която тепърва ми предстои да развивам. Така че и то в различни форми, защото аз даже още не съм показал тази форма, която ми е най-интересна като водене. Така че скоро и това ще се види. Това е моята приятелка Елена. С Елена се намерихме покрай работата ми, най-вече, но въпреки аз се познавах по-рано, отколкото тя мен. Защото тя танцуваше в Foresight Crew, които бяха най-добрата танцова школа и група в Бургас под ръководството на Ицо Андонов Черния, който е легенда в хип-хоп танците. Елена за мен е едно от най-ценните... Това е за мен най-ценното същество, което имам до себе си. Много, супер много я обичам и тя ми помага в много моменти. Аз си помагам и заедно си помагаме в моменти, в които ни е трудно да споделяме, дори понякога с други хора. С нея нещата, чисто в любовен план, се случиха по-късно, не когато се запознахме. Така вестниците писаха, че съм я отвлякал от сексуално отвличане е било някакво, но нелепи неща пишат понякога. Важното е, че до ден днешен сме заедно и много се обичаме. Само да намираме малко повече време, защото и двамата сме толкова... Значи времето е... Човек трябва да знае как да си управлява времето и двамата се учим да си го управляваме. Трудно се управлява времето и понякога не ни остава време за нас двамата, но намираме и тепърво ще намираме повече време. Това е, може би, един от най-сполучливите образи, които някога съм правил и най-добре са ме докарвали екипа на капките, за които аплодисменти. Азис, Сен-Тропе, с оригиналните дрехи от клипа. Просто всичко беше едно към едно. Маската, която ми сложиха първоначално, изглеждаше ужасно. Те винаги маските, като ги сложат, първоначално нищо не виждаш, нищо не разбираш, ти казваш, че това няма да стане. И след това започва процеса на гримиране и виждаш как все повече и повече се доближава. И накрая се получи това, което смятам, че беше може би един от най-добрите ми образи в предаването, защото рядко се оценявам след предаване добре. Повечето пъти съм доста по-критичен към себе си. Но тук наистина се получи много добре. Щом Васил каза, че това е най-добрата му имитация, която някога е гледал на където и да било, значи достатъчно говори. Сезон 9 беше все едно друго предаване. Нищо общо нямаше с сезон 1. Изненадах се, че спечелих. То се личи по тъпата ми физиономия на финала, която включително и с маска, още по-безлична, защото маската не ти позволява да правиш каквито и да е мимики. И беше такова. Поръч не знам какво е такова, защото аз бях сигурен, че Фики ще спечели. Супер много си скефи, защото публиката ме оценила по този начин и реално само публиката оценява на финала. Яко е, няма какво да кажа, няма как да се крия. Наистина е яко усещането, но го усетих няколко дни по-късно, защото човек му трябва време малко, когато е толкова силна емоцията, дори не знаех къде се намирам тогава. Бяхме на парти, на това след автор партито, което там пък също не знаех. Аз честитят ми благодаря, нали, много благодаря, обаче
някакси не мога да си изкажа чувствата. То беше такова усещане и след няколко дни го установих, когато седнах да гледам вече предаването, защото беше ме срам. Мен винаги един-два дни ме е срам да си го пусна да го гледам. Си викам сега дали ще е станало хубаво, е станало, но пък спечелил съм. Значи сигурно хубаво е станало и си го пуснах да го гледам и да, хубаво стана и на Васил Найденов му харесало. Да, защо сте взели най-кривата ни снимка с Димитър Рачков? Аз това се чуря. С Митака се познаваме малко след X-Factor, се запознахме с него, преди като две капки вода. И веднага си казахме, о, градски, нали? Абе, има го между Бургазли, като се видим някъде извън Бургас, го има този момент, е, градски, как си, нали? А верче, и почваме лавчета, базици такива за Бургас. И е много готино. И с него веднага се сприятелихме. Мина много време от тогава и тази година отново работата ни срещна заедно в забраненото шоу на Рачков, където аз се изявявам като музикален продуцент, като лидер на бенда. Вокал. Доста интересен експириенс е винаги с този човек, защото той е едно кълбо от емоции, което емоциите са толкова крайни всеки път, че отиваш от едно в друго, в трето, в пето и най-интересното е, че аз съм същото нещо и някакси като се съберем двамата се получава някакъв абсолютен миш-маш, който пък някакси, абе, хубав микс от двете неща, тъй като допълваме се. И това е важното, когато двама души са в ефир, единия е така водещия на шоуто, другия му е като дясна ръка в ефир. Много е важно да се допълваме и човек да знае къде, кога, какво трябва да направи. Хубавото е, че с него не се уговаряме, а по-скоро се усещаме, което е безценно, наистина е безценно в работата, да усещаш другия човек, дори без да си казвате нещата. Това предаване е ново. И има много път пред себе си, много хляб има да изедем, както казват. Така че ни предстои отново едно приключение, което този път обаче ще бъде доста по-различно. Сега няма да влизам в подробности, но... Абе, какво да ви кажа, трябва да му го върна, защото през целия сезон ми казваше Рафаиле. А Рафаиле ми е казвала само госпожата ми по литература, когато преди да ме замери в учебника, защото не слушам в час. Нали, това беше ядосаната версия на Рафи. Рафаиле! И чуф, лети учебника. Госпожа Вълчева, обича ме много. Това е един от най-любимите ми учители. И този човек ми вика Рафаиле. Ми, как да не му го върнеш после тъпка, но той ще види във втори сезон. Рафи Бахусян е това къдро момче, което обича да се забавлява и да намира хубавото във всяко нещо. Човек без чувство за хумор е полуумрял. Така че чувството за хумор е нещо, което ме крепи. Любовта ми към хората, които обичам, и най-интересно е, че аз много лесно се сприятелявам с хора. Да, дълго време изпитвам приятелството и приятелството ни не изпитва, но много лесно намирам близки точки с хора. Понякога може да имаме едно общо нещо, но за мен това общо нещо е цял нов свят, който можем да открием. И за финал да кажа, как се казваш в предаването? Фотостори, нали така? Сега сторито сме го приели за... Даже понякога е нарицателно за много неща стори. Ай, ще тракна за стори такова. И го казваме понякога и по кофти начин. Понякога казваме такова. В случая стори е история. Така че разказвайте истории по-скоро със снимките си. Защото това, което съм научил от фотографията, и то най-вече от лентовата фотография, е, че трябва да ценим кадрите си. И трябва да внимаваме в кадъра, трябва да преценяме ситуацията, за да извлечем най-доброто от него, така че разказвайте историите си с снимки, които наистина да вдъхновяват и да имат живот. Хареса ми това фотостори, много ми хареса, благодаря ви за което.